Добър ден на всички и тези, които сте в зала България на Пловдивския панаир и всички онези, които сте в интернет пространството и ще се включите в днешната кръгла маса на тема социална икономика, социална политика, корпоративна социална отговорност. Аз се казвам Добри Митрев и съм точно един месец председателстващия управителния съвет на Българска стопанска камара. За мен е огромна чест, привилегия, предизвикателство и възможност днес да бъда модератор на тази дискусия, за да видим погледа на работодателите, погледа на Централния кооперативен съюз, погледа на научната общност по тези изключително важни въпроси. Българска стопанска камара е най-старата работодателска организация в България и в цялото и над 41 годишно съществуване е имала за основен приоритет човек. Не печалбите, не развитието толкова на компаниите, колкото това всички като хора да се чувстваме и да живеем по-добре. Особен фокус в нашето внимание е да развием най-ценното, което имаме, а то е човешкия капитал. Да няма човешко същество, което да живее в мизерия, което да страда. Ние като хора, които представляваме българските предприемачи, мечтаем за това да живеем в справедливо, свободно и съпричастно общество. Удоволствие за мен да ви представя първият участник в днешната кръгла маса. Това е госпожа Катя Стайкова от Тракия икономическа зона, но преди госпожа Стайкова да ни разкаже какво прави Тракия икономическа зона, аз искам да прочета един цитат на господин Пламен Панчев, един от основателите, изпълнителният директор, основателя на Тракия икономическа зона, който много ме впечатли. Аз се опитах преди днешната дискусия да видя каква аудитория ще участва в днешната кръгла маса и искам да ви прочета негов цитат. Тракия икономическа зона е плод на огромни професионални усилия на стотици хора и доброто разбирателство между бизнес, държава и местна власт. Искам да благодаря на всички, които до ден днешен вярват в мисията ни и помагат за общата кауза, именно да превърнем Пловдив в най-привлекателната инвестиционна дестинация за високотехнологични производства в Източна Европа. Възможността да създаваш добри условия за международни и местни компании, които да партнират помежду си и да повишават стандарта на живот в града, е най-голямата награда за мен. Мечтая един ден да развием до такава степен концепция за кръгова икономика, че местен и международен бизнес успешно да разменят добавена стойност, а околната среда и хората да бъдат защитени и обгрижвани. Аз мисля, че това е един много красноречив цитат на философията на почтения български предприемач. Госпожо Стайкова, заповядайте. Благодаря ви. Ами, ние вече доста от тези цели успяхме да постигнем. Знаете ли, 2013 година реално създадахме бранда Тракия икономическа зона с цел да обединим всички под един общ знаменател, така да се каже, всички зони около Пловдив, защото те са известни като зона Марица, зона Куклен, зона Раковски, но реално по света въздействащото винаги щеше да бъде едно общо име и това е нормалното. И 2013 създадахме бранда Тракия икономическа зона, в който обединихме 6 индустриални зони, вече развити около Пловдив. Реално началото преди 25 години с зона Марица, това е първата индустриална, частна индустриална зона в България. И наистина за тези 25 години ние сме привлекли над 3 милиарда евро инвестиции и над 180 компании. Като половината от тези компании са чуждестранни, някои от тях са лидери в своите сектори, световни лидери.
Истината е, че повечето от тези компании вече идват си с ноу-хауто за социалната корпоративна отговорност и това темата за социалното предприемачество на тях е напълно позната. Да не говорим, че българските компании също реагират много позитивно точно към социалното предприемачество. Даже последната кръгла маса, която направихме тук с част от присъстващите в Пловдив, виждам лицата им тук, включени и онлайн, съответно. Благодаря, професор Денчев, един от най-активните в тази област. Всъщност с него се видяхме преди около година, мисля, че беше. И за да започнем да темата социално предприемачество в Тракия и икономическа зона, тази тема в момента е един от крайъгълните камъни, камъчета или темелите, с които поставяме и пионерски ни за Европейски съюз проект. Въглеродно неутрални индустриални паркове. Реално ние сме първите в Европейския съюз с тази насоченост, с конкретно поставени цели, еди коя се година, еди какво да се случи от към въглеродна неутралност. Но социалното предприемачество е част от този огромен проект. На последните ни бих искала да разкажа един конкретен случай, ако мислите, че е подходящо. Всъщност, как ние се опитваме да подпомогнем на предприятията, които се занимават с социално предприемачество? Много лесно. Ние ориентираме тяхните продукти към фирмите в зоната. Ако едно предприятие произвежда еди какво си, нали, е изградено точно с социално предприемачество, с работници, които са от уязвимите групи на обществото, ние насочваме тяхната продукция да бъде закупувана от фирми в зоната. И имаме такъв отклик. Даже на последната кръгла маса, която коментирахме, точно едно от социалните предприятия, което е общинско, присъстваше шефката на това предприятие и казах, свържете се с нас, за да можем вашата продукция да се изкупуват самите предприятия. Тук говорихме за подаръци и така нататък. Но другото, което е много важно и на последната кръгла маса засегна един от реално собствениците на нова българска компания. Въпросът беше следния. Всъщност говоря ви за компанията PPS Manufacturing, която е първата в Европа, първа в Европа ще произвежда ръкавици за еднократна употреба. Всички ръкавици, които ползвате в момента в Kaufland, Bill и така нататък, всички супермаркети, те са за еднократна употреба и се внасят от Азия. В Европа няма такова производство, в България ще бъде първото такова производство, като целта на това производство е след това да се разработят и вече започва да се работи в насока биоразградими ръкавици. Какво по-зелено от това? Тази компания, председателя на управителния съвет на тази компания, Георги Петков, той посочи един много интересен казус, който не знаем как би могъл да се реши. А казус е следния. Когато предприятието започне да функционира, те бих искали да наемат работници от примерно хора с увреждания. Точно от уязвимите групи. Но те не знаят и никой в държавата не им казва процеса как това може да се случи. Защото тези хора имат нужда от психологическа помощ, имат нужда от... Просто когато започнат да работят, те имат нужда от различни специалисти. Обикновено, нали, медицински специалисти, здравни специалисти, и той дори не знаеше откъде може да наеми тези хора. И аз мисля, че тук държавата е длъжник всъщност и към тези хора, и към фирмите, защото има фирми все повече, които наистина биха пожелали да дадат един шанс на тези хора в тяхното социално интегриране, в тяхното развитие като човеци. Това е един голям проблем, който не знам дали нашия форум дискутира и как можем да стигнем до това решение. Сега аз мисля, че ако и професор Денчев се съгласи с мен, с платформата, която създаваме в момента, точно за платформа, която ще бъде Impact BG, точно в тази връзка за социалното предприемачество, може би на тази платформа бихме могли да качим конкретни данни за условията за наемане, конкретни
данни, откъде могат фирмите да си вземат смисъл, как да стигнат фирмите до точно тези уязвими групи. И най-вече, когато наеме една фирма, даден работник от такава уязвима група, какво трябва да направи? Стъпките, които той самия трябва да направи. До този момент никъде няма посочено нещо подобно, като правила и условия. Благодаря ви за вниманието. И аз ви благодаря. Аз също имам подобен негативен опит в един предишен период от време, в което бях управител на социално предприятие, създадено с финансиране от социално-инвестиционния фонд, който тогава съществуваше. Действително, българските институции като че неглижират възможността да бъдат медиатора между предприемача и хората, които имат някакви дефицити поради едно или друго естество, и да ги срещнат. Аз поемам личен ангажимент да разговарям с Минчо Коралски, с Агенцията за хората с увреждания и действително да потърсим път, по който тази връзка да може да бъде направена, защото всъщност има много хора в нужда. Предприемачите в момента изпитват невероятна нужда пък от хора. Ние не делим хората на това дали те имат увреждания. Ние делим хората на добри и не толкова добри, но в никакъв случай хората с увреждания не попадат в недобрите. Така че ние взаимно си имаме нужда и посредника, в случая държавните институции, особено тези, които са отговорни за държавната политика в тази област, мисля, че можем заедно да търсим механизма, по който да направим моста между нас и хората. Ще ви предложа в края на кръглата маса, тогава да чуем и въпросите и от залата, и от хората, които са пред екраните, и ще отговорим на всички тях. Сега за мен е удоволствие да предоставя думата на Надя Синигърска-Бохорова от Contour Global Марица Исток 3, една компания, която оперира на три континента, една компания, която в последните няколко години вложи над 8 милиона в подкрепа на местната общност. Мисля, че тя може да ни разкаже доста неща за това как една такава компания може да бъде в полза не само на акционерите си, не само на работещите в нея, но и на местното население. Надя, заповядай. Здравейте всички! Първо много искам да благодаря за поканата. Още 2019 година за първи път се срещнах с въпроса, ако приема да участвам на този форум, всъщност какво Contour Global Марица Исток 3 може да разкаже. Първо ще ви помоля да ме извините, защото аз се опитах да надскоча ограниченията си и да не си направя бележките на хартия, вследствие на което подозирам, че ще се сблъскам със собствените си технически ограничения и от време на време ще си поглеждам телефона. Contour Global Марица Исток 3 е един от трите най-големи теца, работещи с лигнитни въглища на територията на страната. Близо е до Пловдив, но понеже съм сигурна, че не всички присъстващи с Пловдив. Не съм сигурна, че знам как да работя с това, но ще се опитам. Thanks. Така. Това сме ние на снимка и картинка отблизо. Картинка, която виждат толкова отблизо много малко хора, защото ТЕЦ е обект от национално значение и достъпа до него, особено в момента в условията на пандемията, е силно ограничен. Произвеждаме инсталирана мощност от 908 мегавата. Можем да подсигурим годишното производство
на около 10% от българските домакинства и индустрия. Използваме 25% от лигнита, който добиват Мини Марица и Изток 3. За всичките тези години сме вложили над 1 милиард лева в реновацията на ТЕЦа, така че да може да отговаря на най-новите, включително чисто новите от август месец тази година, екологични изисквания и да можем да осигурим една наистина надежна, ефективна и безопасна експлоатация. Към днешна дата можем да се похвалим с над 15 милиона човекочасове без нито една трудова злополука, което включва както собствените ни служители, така и хилядите служители на подизпълнители, които почти ежедневно работят на територията на ТЕЦ. Та, имайки предвид ТЕЦ, това е едно малко градче, сериозно затворено вътре в себе си, което практически обединява няколко различни производства. За да работиш там, трябва да имаш сериозни специалности за предпочитана сферата на енергетиката или най-малко близко електроинженерство, и много сериозно отношение към безопасността. За нас да заходим към възможността да дадем работа на хора с увреждания е много сериозен чисто технически, технологичен проблем. ТЕЦът не е място, не е тип производство, в което можеш спокойно да се разхождаш, което включва и мен, отивайки там. Не е място, в което можеш да пренебрегнеш дори за секунда правилата за безопасност, защото това буквално може да струва живота твой или на някой от колегите ти. С именно такова строго отношение сме стигнали до това много внушително за бизнеса изобщо количество часове без трудови злополуки. Още преди 2 години започнах да се чудя аз всъщност с какво бих могла да допринеса. Социалното предприемачество е една изключително интересна. Тогава беше още концепция. Днес вече виждам няколко сайта, които дават достъп на фирми, търсещи социални предприемачи, с които да работят. И тогава изведнъж се сетих, че всъщност, въпреки всичките си ограничения, свързани с безопасната и ефективна експлоатация на централата, ние без да се усетим, ползваме услугите на социални предприемачи в най-различни дейности. Добри спомена 9 милиона лева, които поне до момента вече са и повече, имаме вложени в развитието на местната общност, но това са нашите социални инициативи. Всяка година инвестираме над 700 милиона лева в инфраструктурни, образователни проекти, свързани с здравето на местната общност в община Гълъбово и в регион Стара Загора. Но това е корпоративната ни социална отговорност, а ние сме на форум за социалното предприемачество. И ми се искаше да покажа, че е възможно дори и толкова ограничен от към възможности за взаимодействие с хора с увреждания, бизнес да работи и да търси активно начин. Един от най-любимите ми примери, който може и да не успея да наперя, или най-малкото може и да не успея да спра. Опа, предупредих ви. Е нашата вече над 20 годишна работа с трудово-производителната кооперация Тих труд в Стара Загора. Над 20 години, това означава още от преди настоящата собственост на ТЕЦа, още от времето, по което ТЕЦът едва що започваше да се превръща от една 25 годишна индустриална собственост на бившата социалистическа икономика в модерното предприятие, което може да се види в момента. От това време ние работим с едни от най-съвестните ни подизпълнители. Вчера разговарях специално по тази тема с ръководителите на капитални проекти и на снабдяване в нашата компания и всички те бяха единодушно на мнение, че тези над 1,5 милиона договори на стойност над 1,5 милиона лева, които Тих труд са заслужили за само последните 10 години, да не говорим по-назад, са повече от заслужени и с радост се обръщаме всеки път към тяхната бригада. Тих труд са едни от хората, които е възможно да работят при нас. С многото условности, доколкото звуковите сигнали, които се подават при нас, имат своето значение, но има места в ТЕЦа, където тяхната работа по довършителни дейности
се използва абсолютно всяка година по време на ремонтната ни кампания, често извън тях и са също безспорно, тук си го проверявах лично по социалните проекти. Най-предпочитаният ни доставчик на всякакви строителни, постстроителни, бояджийски дейности за всеки един от множеството инфраструктурни обекти, които сме изградили в община Гълъбово за последните години. Така че да не подценяваме тази възможност. Останалите неща, които правим с социални предприятия, взеха да изкачат в курса на разговори с различни колеги в компанията. И естествено, съществото на бизнеса не са свързани с ремонт на турбината, логично, но са свързани с много други неща, с които постепенно в последните 3-4 години заменихме обикновените доставчици на такива услуги. Оказа се, че има страхотни социални предприемачи, специализирани в събитийния менеджмент. Вече няколко пъти сме използвали шоколадовата къща на Станимира, Мира дава работа на хора с проблеми с зрението и други физически дефицити. Колектива на мултикулти, който дава възможност на различни бежанци, хора с нужда от уреждане на статуквото да работят в кулинарния бизнес. Последните 2-3 години решихме, че бизнес подаръците като химикалки и тефтери, макар и необходима част от бизнес ежедневието, не носят никаква добавена стойност. И се обърнахме към един от любимите си нови партньори, фондацията Светът на Мария. Те се намират в София и са, за обикновения бизнес бих казала, според мен са за ръкопляскания. Защото освен, че се опитват да помогнат много на деца и младежи с различни увреждания, особено някакви болести, свързани с развитието, те се опитват сами да финансират дейността на дневния център и за момента го правят изключително успешно чрез своята работилница Светове и чрез Bon Appetit, кулинарния си екип. Невероятен кетеринг екип, между другото, който до момента безотказно използваме за събития, за които просто не е завярване какво могат да постигнат тези деца и младежи, начина по който работят. Те самите социални предприемачи, те си имат регистрирано такова отделно предприятие извън работата си като фондация, са мечтата за работа на всеки бизнес. По някой път бизнеса, особено корпоративният такъв, може да е много сложен, много тегав, изпълнен с твърде много бюрокрация. Тези хора ни помагат, разбират, че за да свършим ние доброто нещо, което искаме да свършим, те трябва да влязат малко и в нашата стъпка, в нашата страна. Това са хора, които работят не водени от идеята, че само защото каузата им е добра, тя трябва да заслужи подкрепата на бизнеса. Напротив, те работят като един истински сериозен бизнес и вече на няколко пъти се доказват като невероятни професионалисти. И много често каузите, които социалните предприемачи подкрепят, се оказват изключително интересни и любими на нашите служители, поради което се стараем, когато организираме доброволчески дни, да даваме възможност на служителите да избират такива каузи, да даваме възможност на самите каузи да се представят, това беше доброто старо пред COVID време, и на територията на ТЕЦ-а, където сме организирали няколко базара, около 8 март, 1 март, празници, които всеки би искал да зарадва семейството и приятелите си с нещо малко, какво по-хубаво то да бъде изработено от ръце, които знаят с каква кауза ще го ползват по-нататък. Всъщност се оказа, че освен дето мога да говоря много, има и много неща, които могат да се направят с социалните предприемачи. Аз лично бих казала, че дълбоко ми липсва малко по, как да кажа, приятелски настроен към ползвателите си регистър на социалните предприемачи, защото наличният такъв на сайта на Министерството е по-тромав и от търговския регистър, надявам се няма юристи наоколо. И за съжаление пък този, който поддържа фондация Бикол, се така малко по-ограничен само до НПО организациите. Благодаря, Надя.
Контур Глобал е направил невероятни неща и се надявам да продължи да ги прави. И ние да ви кажем. Надявам се Контур Глобал като компания Гълъбово да приеме зелената сделка, декарбонизацията, не само като предизвикателство, но и като възможност. Вече сме го направили и се надяваме най-искрено, че това ще е едно общо обществено усилие. Но ние работим по въпроса да сме тук още много дълго време. Надяваме се всички, имаме нужда и от опита, който имате, от енергията, която давате за това да има светлина и топлина. Така че ще продължим и се надявам на следващия форум да разкажем още добри инициативи на Контур Глобал. Сред нас в онлайн пространството виждам, че вече и госпожа Ваня Буюклиева, заместник-председател на Централния кооперативен съюз, председателя на Централния кооперативен съюз, господин Петър Стефанов, един от най-дългогодишните членове на управителния съвет на Българска стопанска камара, и Централния кооперативен съюз, и Националния съюз на трудово-производителните кооперации са едни от основателите на Българска стопанска камара и едни от членовете си, с които ние много се гордеем. Преди 10 дни имах възможност и бях на гости в Централния кооперативен съюз и това, с което най-много ме зарадва професор Стефанов, е един бюлетин, едно списание на Централния кооперативен съюз, в който видях мобилни магазини. Видях оборудвано медицинско транспортно средство и всичко това благодарение на Централния кооперативен съюз. Мисля даже, че и Министерство на труда и социалната политика беше отличило тази инициатива, но госпожа Буюклиева ще ни разкаже повече. Заповядайте, госпожо Буюклиева. Не ви чуваме, може би микрофонът ви не е включен. Чувате ли ме сега? Чудесно. Бих искала да благодаря първо за поканата, наистина да представим нашите инициативи в областта на социалната икономика, социалното предприемачество. Въпреки че на мен, като заместник-председател на Централния кооперативен съюз, честно казано, последните десетина години много често ми се налага да доказвам, че кооперациите са социални предприятия или че имат такава същност, такава характеристика, но това е съвсем друга тема и мисля, че в момента сме се събрали сред много позитивни примери от това, което чух до момента, за това, че социалното предприемачество може да бъде в различна форма, различен размер, различен обхват. Поради малкото време, в което така и не чисто много концентрирано да ви представя точно нашите два проекта в тази област, ще ви разкажа за нашата благотворителна инициатива КОП е равна на КОП, така наречената, и ще помоля пърши колегите да ви пуснат едно съвсем кратко клипче точно за мобилните магазини и мобилния здравен автомобил, защото това са двете инициативи, с които последните няколко години наистина ние се гордеем и работим много активно в тази област. Инициативата КОП е равна на КОП се роди като идея преди вече 5 години. Аз ще си шерна екрана, за да виждате една съвсем кратка презентация за нея. Надявам се, че се вижда. Така. Инициативата започна през 2016 година. Както казах, тя вече има 5 издания. За наша радост, през тази година на 30 юли Управителния съвет на Централния кооперативен съюз взе решение да я продължи и всъщност ние имаме 6 издания, което в момента е в процес на провеждане. Казвам за наша радост, защото се опасявахме, че миналата година поради пандемията и така проблемите, които самите кооперации имаха
в своята дейност, няма да имаме такъв интерес или активност от страна на кооперативните организации. Тази кампания е изцяло доброволна, тя не е планително, предварително планирана, планираме година за година и е според възможности на всеки един да се включи. В нея има организации с 2 лева, има организации с 2000 лева. Ще ви разкажа какво се състои и въпреки пандемията нашите организации продължиха да участват и даже не намалихме средствата, които се събират по кампанията. Напълно това, което чух от колегите преди мен и от Рек и Комитетска зона и от Контур Глобал Марица 3, на мен даже не е неудобно да говоря за сумите, за които в момента става въпрос, но може би това, че кампанията наистина има една много дълбока социална същност и сътрудничество в себе си, тя пък я отличава на предходните години с много отличия и затова си позволявам в момента да ви разкажа какво всъщност правим. През 2016 започнахме с един конкурс, който направихме за детска рисунка национален, в който взех участие над 1200 деца от цялата страна и той се наричаше „Кооперации се създават усмивки и рисуват мечти“. Понеже децата бяха изключително креативни и много така позитивно настроени към кооперациите и към това как могат да видят своето бъдеще в тях. Ние издадохме календари, пирамидки, всякакви други бележници с техните рисунки и решихме да ги предложим на нашите кооперативни организации да ги закупят при предварително обявена някаква стойност, която е включена в тях за благотворителност. Като говори за стойност, говори за левче, под левче, така или иначе, за съвсем дребни суми. Включиха се на първата година 50 организации. Благодарение на тях с рекламните материали, които те закупиха, събрахме 5618 лева. Това са само кооперативни организации. Ние за момента провеждаме тази кампания сред нашите кооперативни организации в страната. През 2017 направихме чаши, на които на български и на английски популяризирахме 6 основни кооперативни ценности. По същия начин, с 60 стотинки благотворителност към стоеността, доставната на всяка чаша, това, което излезе при много достъпни условия, вече увеличихме организациите на 77 и на 10 000 съответно събраната сума. През 2018 поручихме топки и 100 организации се включиха, футболни топки и кожени топки с всички цели за устойчиво развитие и логото КОП, разбира се, поручихме топките на нашите партньори в Китай, оттам дойдоха страхотен интерес. Имаше даже на няколко пъти поръчахме допълнително. След това поръчахме отново там хилги за семейни игри, които от нас страна имат не се сърди човече, от другата страна има шах и те са за някакви съвсем достъпни. Топките бяха на цена 2 лева, топките бяха на цена 6 лева. Мисля, че крайна с цената за благотворителност, хилките бяха на цена 4 лева. И използваме всички тези рекламни материали, освен за събиране на тази сума за благотворителност и за реклама, за пропагандиране на нашите кооперативни ценности, на нашите кооперативни принципи. През миналата година в пандемията направихме плашки, защото и миналата година ние отбелязахме 30 години от началото на кооперативното движение в България. За съжаление, предварително планираните мероприятия не се състояха в обема, в който искахме, но кампанията въпреки всичко се състоя и комплект торби за разделно събиране на отпадъци, които виждате отдолу под плашките. Те са за стъкло, хартия, като и пластмаса. По този начин, освен че ги предоставяме, ние ги подаряваме, така иначе да подаряват ги кооперативните организации, които ги закупят. Ние се опитваме да обучаваме и децата, на които ги подаряваме, с много училища работим, имаме сътрудничество и местата, в които ги ставим. На много от нашите клиенти в търговските магазини също ги подаряваме под формата подарък при определени тържества или при определени покупки. Така че, макар и намаление броя на участниците на сумата, тя все пак
кампания ще продължи. През тази година, в момента кампанията върви, ние сме започнали рекламните материали за следващата година, които също ще бъдат пак с такава включена основно за благотворителни цели. А освен това, за първи път тази година си сътрудничам и с кооперация Панда. Това е Office One, който всички познавате. Кооперацията е единствено стъл на марката вече Office One Superstore. Тя членува вече системата на Централния кооперативен съюз от тази година. Доколкото знам, е член на Съюза на производителната кооперация отдавна. За тях започнахме такава схема за всички наши организации, които решат да сключат договор с тях за доставка на рекламни, на канцеларски материали, офисно завеждане, се сключват самостоятелен договор, т.е. се присъединяват към един общ рамков договор и въз основа на общия реализиран оборот от всички, които са присъединени към този рамков договор, кооперацията ни предоставя бонус оборот в края на годината. Ще видим колко е, защото сега стартирахме преди няколко месеца, все още не знаем какви обеми ще стигнат, който директно ще бъде отнасен към нашата благотворителна кампания. Така че без тази година, до момента в различните години, както виждате, сте участвали 185 организации кооперативни и сме събрали 50 333 лева и 97 стотинки, като тази сума не се предоставя под формата на парични средства. С тази сума ние купуваме основни хранителни стоки от нашето дружество по търговия и туризъм. Това са боблеща, захар, брашно, консерви, тестени изделия, които предоставяме като дарение на SOS Детски селища България и няколко други организации. Това са 14 такива. С SOS Детски селища започнахме всъщност работа още при първата кампания. Те бяха основният бенефициент на дарението през първата година. Затова продължаваме с тях и до момента. И трябва да ви кажа, че благодарността, която видяхме в очите на децата, които ни помагаха да разтоварим стоките първата година, ни заради страшно много и ни даде така изключително силен стимул тази кампания от инцидентна идея да се превърне в нещо трайно. Ние наистина продължаваме с тях да се сътрудничам. Казах, че изглежда принципите и идеите, ценността, които са в основата на тази кампания, наистина се оценяват, защото кампанията беше забелязана още първата година, което не се е случило от други инициативи и кампании, които са влезли преди това, за наша радост и така удовлетворение. Тя още в първата година, 2016, получи наградата на Министерството на труда и социалната политика. След това отново бяхме отличени, виждате наградите на SOS, които не пропуска всяка година да ни отличат като свой корпоративен партньор, включително и тази година. Затова ние сме решени да продължим. За съжаление, много ни се искаше част от тези неща да ги изнесем на такива платформи, на които има участие на социални предприятия. Това, което казах колегите, все още има отделни проблеми в функционирането на социални предприятия, в регламентите, които определят тяхната дейност. Например, се натъкнахме на това, че влизайки с тези стоки на едни такива платформи, те трябва да бъдат оскъпени между 15% и 20%, защото това е издръжката, която отива за самата платформа или за инициативата. Има някои други, така или иначе, за момента ограничения, които не сме търсили разширяване на кампанията. По-скоро тя е наше вътрешно, наистина мобилизира страшно много нашите организации. Надявам се тази година да успеем да се стабилизираме и след известния спад на участници и на известна спад в сухата и тази година да продължим, за да можем да купим колкото може повече храни, защото с около 1000 лева, даже и по-малко, се купуват тон и половина храни. И когато ние първата година реализирахме дарението към SOS Детски селища, колегите от там ни казаха, че са страшно доволни семействата, на които ги предоставят, защото храните са
самокачество, не са в изтичащ срок на годност или нещо друго. И те бяха много благодарни. Даже това, което миналата година реализирахме, не изчакахме да приключим събираните средства в края на годината, за да ги дарим, защото обичайно го правим края на ноември, началото на декември. Реализирахме две кризисни дарения, защото хората имаха, тук част от снимките, които съм показвала, виждате тях, хората имаха невероятна нужда миналата година, особено след първия стрес през март-април и семейството останаха без подкрепа в пандемията. Така че това е нашата кампания и аз надявам да ви е било интересно това, което ви разказах за нея. Благодаря ви за вниманието. И сега ще помоля колегите от технически екип да ви пуснат кратко клипче за магазини. Това е другата ни инициатива, която също получи със стартирането си в миналата година вече няколко награди. Тези, които вчера са имали възможност да видят представянето на всеки сесил, на който сигурно са видяли и другите ни дейности, но мобилните магазини са една наша идея, която пандемията ускори. И идеята на тези мобилни магазини, на мобилния здравен автомобил е да предоставяме услуги в отдалечените населени места, в населени места, в които няма търговски обекти, в които много малко население или хора, които са останали да живеят, хора, които нямат достъп до свежи храни или пък е много трудно снабдяването. Така че ви пожелавам приятно гледане на клипа. Централният кооперативен съюз и 115 000 член кооператори от цялата страна отбелязваме с гордост 130 години от началото на кооперативното движение в България. Защото въпреки пандемията присъстваме ежедневно в живота на повече от 2300 населени места. За да отговорим на предизвикателствата, към 600-те обекта на верига Кооп добавихме 10 високопроходими мобилни магазина и един здравен автомобил, с които специализираната медицинска помощ и над 200 вида стоки с марката Кооп ще достигат до най-малките населени места в областите София, Пловдив, Русе, Ловеч, Шумен, Бургас, Варна, Кърджали и Пазарджик. Така след 130 години продължаваме уверено напред с грижа за хората и с вяра в силата на нашия девиз. Всички заедно можем повече. Благодаря ви. Мога да кажа само, че мобилните магазини вече пътуват от януари и февруари и отзвука и ефекта, който имат поделните в тези региони, които споменахме, е наистина невероятен за нас и ще продължаваме да го разширяваме този проект. Благодаря за вниманието. И ние благодарим, госпожо Боюклиева. Действително, заедно можем повече. Можем всичко! Сега искам да предоставим възможност на госпожа Габриела Пресолска от фондация Волонтайм да ни разкаже колко щедри сме станали ние българите, защото тя представлява една онлайн платформа, която всъщност е за продажба на продукти, обвързани с каузи. Така че за мен ще е много интересно, предполагам, че и за всички вас, да научим и за класацията на България в статистиката по отношение на щедростта и за всичко това, което прави фондацията. Заповядайте. Здравейте, дали ме чувате? Чуваме ви. Чудесно. Аз ще шера мой екран и ще помоля някой да потвърди, ако се вижда. Виждате ли ме екрана? Да. Чудесно, тъй като реших, че имаме готов продукт, който работи, вместо презентация, която статично ще показва различни елементи от социалната мрежа, нека направо да се опра на готовящ продукт. Първо, казвам се Габриела и се извинявам за това, че няма да мога да ме видите през камерата, но имам малки проблеми с това. И така, благодаря за поканата да се включа от името на целия екип на Волонтайм във форума. Надявам се това, което ще споделя, да е полезно. Както ако някой желая на следващия етап да поговорим по-обстойно за проекта, може да се свържи с мен.
и съответно контактите може да видите от самия сайт, който сега и ще покажа. И така, преди малко да направя на прелюдия, преди да вляза в същността на нещата, преди няколко години решихме да направим конкретно място, което да обединява конкретни целеви групи и да изпълнява конкретна тема. Струваше ни се, че аудиторията, в това число бизнес, компании с корпоративна социална отговорност, неправителствен сектор, спортни организации, институции, медии дори, които развиват социална дейност, оказват подкрепа или търсят такава със свободни електрони в интернет пространството или физически някъде и всеки се опитва самостоятелно да достигне до подходящ контакт. Някои, разбира се, са успешни, други не толкова. Но факт е, че всеки се позиционира на различни платформи. Самостоятелен сайт прави, най-често съответно се представя в страницата в социалната мрежа Facebook. Последната, която между другото Facebook, не е направена с цел благотворителност, доброволчество или развитие на корпоративна социална отговорност. Това не е случайно го казвам. От тук излиза тази особеност на Facebook, че не е направена с тази цел, съответно произлизат и немалко затруднения за аудиторията, която съответно изпълнява темата ни днес, споменатата тема. Разговарял съм с немалко неправителствен сектор, социални предприемачи и така нататък. И така, анализирайки ситуацията в България, опирайки си на статистика, за която вие споменахте при представянето ни, за добрите дела, всеки може да отвори World Giving Index, където да види как България се позиционира за добрите дела, доброволчество, дарителство, помагане на непознат, спрямо други страни, в общи линии между 138, 146, нещо такова винаги варира като брой държави, които влиза тази статистика. И съответно България е едно от последните места. Не на последните, разбира се, но на последните. Доброволчеството особено наистина на предпоследно място е в рамките на няколко години последователно. Има какво да работим. Това дали процентно е добро поведението ни в самата страна, може и така да е, но спрямо другите държави не е. Тоест нещо куца при нас или какво правят другите, за да можем ние да се подобрим. Поне ние си зададохме тези въпроси, когато стартирахме с Voluntime, т.е. така и даде идеята. Така се роди социална мрежа за добри дела, като познатите ви социални мрежи, споменах вече Facebook, LinkedIn и така нататък, но тук темата е добрите дела. Т.е. тема не е политика, смешки и така нататък, а добри дела. И като казвам добри дела, тук включвам всичко. Не само доброволчество, не само дарителство, не само каузи, а и страници на организации от различен тип. Тоест фирми могат да си направят страници, неправителствен сектор, спортни организации, училища, читалища, дори институции. Тук има категории, по които може да се филтрира, да си търсиш съответно деца, съответно спорт, съответно социални дейности и така нататък, изкуство. Конкурси може да се правят. Аз може би е хубаво малко да разтъкам, нали, но по-късно ще сторя и това нещо. Конкурси съответно може да се правят. Индивидуални дарения на продукти. Може да заявиш, че може да дадеш определено време да дариш като обучение, като услуги, които предоставиш. Така всеки може регулярно от личния си профил или от страница на организацията, по същия начин както логично се случва, примерно във Facebook. Имаш личен профил, а може да имаш и администраторски права в страница и да публикуваш съответно или от личен, или от този на организацията различни неща. Било то да създадеш кампания, било то просто публикация, събитие и така нататък. Тоест, ние тук гонихме и го направихме да има интеракция между потребители и организации, да е свободно и прозрачно. Аудиторията е ангажирана по един друг начин и си взаимодейства по посока различен вид подкрепа. И като казвам, нали, пак аудитория, да става ясно, че тази платформа не е от админ, който да я попълва. Тоест аз чувам за някакво дарение, примерно, или за някаква организация и аз започвам, нали, да цъкам тук това нещо. А съответните организации си създават кампаниите, публикациите и така нататък. От техните си профили, както и самите потребители. Какво също е по-специфично тук за Voluntime? Функционалностите, които сме разработвали и планираме съответно, ако ни се даде възможност да доразработим, са премислени, улесняват както процеса, така и страните по темата за добри дела. Тоест, във Facebook
има ли, примерно, да зададеш инициатива за търсене, намиране на доброволци за дълъг период от време? Не, защото тя, както споменах, не е премислена за изпълва нуждите на този процес и за правене на добри дела. Да, човек дори само да се сложи така една публикация във Фейсбук, какво търси и така нататък, нали, достига до някакви хора, защото Фейсбук е има масовост, нали, има много потребители. Но тази аудитория ангажирана ли ти е с проблема и с това, което търсиш по принцип? Разбират ли те и биха ли били адекватни на това, което търсиш? Нали, до това също трябва да се даде отговор на това нещо. Докато при Волонтайн има, да кажем, конкретна опция да създадеш продължителна ангажираност. Тоест една организация търси доброволци за дълъг период от време. Създава си го, обяснява за какво става дума, за какъв период, така. Дали е платен, дали не е платен, доброволен труд и така нататък. И е ясно с един поглед, ако някой търси такова нещо, да иска примерно да се запише или съответно да му стане ясно за какво става дума. И така, има функционалности, малко ще се повторя, каузи, които защитаваш и може да създадеш такава кауза. Но може и при вече съществуващи каузи ти да подкрепиш. Съответно, дарявам. Ти можеш да дариш, примерно, аз казвам, имам лаптоп, който застоява вкъщи. Да, не е най-якия, но работиш, защо пък да не го обявя, да подари на някой. Друг човек влиза или организация, вижда, че Габриела си обявила компютъра и ми го сигнализира в самата кампания, в материали, ми сигнализира съответно, че го иска и се свързваме и аз го дарявам. Може услуги, може умения. Има умения, примерно някои презентационни умения, защо не отиде в някоя НПО, някоя организация на дечица да предаде един урок безплатно. Или за най-различни други неща може да се използва. Така, благотворителност. Благотворителни събития, съответно, които човек, организация иска да организира, да събере хора, или обратното, да участва в такова. Има най-различни, често, примерно, такива за тичане с кауза, закуска, примерно, в някоя компания, с която събират средства и така нататък. Доброволци. Ако търсиш доброволци, създаваш такова събитие, съответно, описваш ли нещата, какво трябва да правят доброволците, ще засажат дърчета ли, нещо друго ли ще правят и така нататък. И хората директно могат да влязат и да се запишат. И организатора получава нотификация за това нещо. Конкурси. Конкурси, съответно, ако някой иска да зададе конкурс, създава го, описва си нещата и съответно, който иска, може да присъства, може да участва директно, да прочете и така нататък. Нещо, което със сигурност на други места трудно, със сигурност конкурси го няма като опция. Кампании на организации. Кампании на организации, те могат да бъдат съответно за набиране на материали. Примерно, Animal Hope Barna си търси примерно за животинките, лакомства, шалтета и така нататък. Описано. Ако искаш да дариш, съответно влизаш, заявяваш си, ето искам да даря, слагам си, аз не съм влязала, влизам, заявявам си количеството, те получават нотификация, изпращам го и после съответно НПО-то или с който да го създал тази кампания, влиза и потвърждава, тук ще се изпише, потвърдено от самия организатор, че е получено дарението. Така аз по всяко едно време, друг човек като влезе или организация може да види движение, ако има и какво и как се случва по това, тази кампания. Като казвам организации, кампании на организации, имайте предвид, че тук могат да създадат кампании и самите бизнес компании. Примерно взимаме, да видим, примерно Мусала. Мусала Софт си направили кампания. Имат първо страница на организацията, човек е влязъл, направил си регистрация, създал е страница на организацията, влизаме и може да видим не само страницата, но и примерно кампанията. Само секунда ще ми отнеме да вляза с профила си. Извинявайте за това, но аз подключа на живо, така или иначе, пак казах, нещата си работят, защо да правя нещо статично. И ето виждаме тяхната кампания. Те си я създали от тяхната страница, Мусала Софт създатели, набират средства и съответно може да се види развитието на тази кампания. Те набираха средства за подкрепа на олимпийците. Това си е тяхната кампания, тяхната си кауза. Слагат си линка на служителите в фирмата, те започват да даряват средства.
и така нататък. После може да се види и как се случват движенията по кампанията. Ето, примерно, само секунда, че тук ми панелчето ми отгоре, оп, да го бутна малко по-надолу. Примерно, ето кампания, примерно от НПО, фондация Можем заедно. Може да се видят после движенията по тази кампания, включително и от наша страна, когато встъпват средства за някаква кампания в нашата фондация, как сме ги трансферирали към конкретната, към конкретни организатори. Може и за, съответно, за конкретни частни лица. Примерно Тошко, свързаха се с нас, самотен баща на 4 деца. Той не може конкретно да направи кампания в Волонтайм, както и Габриела не може да направи от личния си профил кампания, но ако аз имам нужда от средства да набирам, отивам към някоя фондация, случай той дойде при нас и съответно създадохме, тъй като ние имаме фондация, създадохме кампания за нея. И какво се случва? Съответно набираме средства и вие може да видите съответно развитието по тази кампания. Не само паричните средства, които са минали към него, какво покриваме с техните нужди, но и къде е настанен в момента. Той беше настанен преди това в един гараж без прозорци. Това му осигури държавата, ако щете вярвайте. И съответно с тези средства ние му осигурихме наем в Своги, премести се човека, нямаше как, но пък получи един апартамент на прилична цена като наем и мисля, смятам, че и прилично за това семейство. И така, в общи линии това се опитваме да направим в Волонтайм, всички да сме на едно място, да се намираме бързо и лесно. Немалко пъти и медии са се обръщали към нас. Габи, може ли да ни дадеш фирми, които развиват КСО? Не може да ги намерим. Или мисля, те могат, но най-много цъкане във Фейсбук, трябва да им разгледаш всичките други публикации, които включително колко хора наемат или какво търсят, нали, смисъл, което е далеч от тази тема за КСО-то. Докато ако влязат, примерно, в Волонтайм, могат да си селектират НПО-та, фирми, хора да видят и така нататък и да си извадиш нужната информация. Както казах, имаш и категории, които може да филтрираш и това, което ти е нужно, да си го изведеш като информация. И така, важно, моделът на финансиране за самата платформа е различен и от масово платформите за дарения в България. Ние, екипът, който тим за социалната мрежа, не удържаме такса от преминали дарения или използване на функционалност или регистрация, или каквото и да било там. Че всеки път, нали, ама това не е ли така? Не, няма такова нещо. Вие може да го видите и в самите кампании. Най-отдолу си изписано изречението, че не удържаме средства. Напълно безплатен продукт. Към момента издържаме организацията, най-вероятно това се задавате като въпрос, чрез лични средства, чрез дарения от различни хора към нашата организация, нашата фондация, хора и организации, които искат ние да се развиваме. За съжаление, не успяваме да стигнем до по-голямо финансиране по програма от Европейския съюз или друг фонд. Това е положението. Разбира се, след време нека да пораснем, ако изобщо това се случи, ако имаме възможност. Възможен вариант е трайно и устойчиво да имаме приходи от реклама. Това към момента на база малкия ни мащаб, липса на по-голяма сума, която да инвестираме, примерно в маркетинг, да се наложим на пазара и така нататък, осъзнаваме, че не е възможен вариант за приходи устойчиво, но е заложен като в бизнес плана ни, ако от някъде се случи това нещо с финансиране. И така, това от моя страна. По принцип, колкото за продажба на продукти, това също е възможно на Волонтайм Стор. Няма да продължавам да влизам в детайли сега, да не взимам много от времето. Идеята е, че всеки, който има организация, може съответно да създаде и така наречения магазин, през онлайн магазин, който да обяви продукти, които продава на някаква стойност и съответно това също да е прозрачно и видимо за аудиторията и така също да се набира средства за дадената кауза, която има. Това е на този етап от мен. Ако имате въпроси сега и на следващ етап, заповядайте, контактите, само секунда, те са най-отдолу, винаги може да се свържете с нас. Благодаря ви много за предоставеното време и възможност да споделя за проекта. И аз ви благодаря, госпожо Пресолска. Понеже познавам случая на Тошко, ще ви кажа, че държавата дори не му беше осигурила този гараж. Да, може би в самото село, забравих и с Ръ, беше село. Рударци, община Перник. Имаше един гараж, беше там, но бяха наистина нечовешки условията. От това да нямаш прозорец, нали? С четири дечица, пък и сам да си.
не е окей. Така. Но важното е, че нещата се развиха благополучно за това семейство и той се развива. Децата са настанени в градина. И даже наскоро се видяхме с него в София и аз съм доволна, че така успяхме наистина този човек да го извадим от ситуацията, която беше попаднал. И надявам се да си стъпи на краката. Благодаря ви. Много интересна е платформата. Българска стопанска камера ще разпространи информация до всичките си членове за нейното съществуване и възможности. Сега за мен изключително удоволствие да дам думата на главен асистент доктор Марина Стефанова от Софийския университет Климент Охридски, но не за да ни представи президентската кандидатура на професор Герджиков, да си приказваме и за нейния практичен, научен и административен опит по отношение на корпоративната социална отговорност. Марина е член на Българска стопанска камера и нейната асоциация на специалистите по КСО. Марина има дългогодишен опит с нас и сътрудничество и по линия на глобалната мрежа, т.е. мрежата на глобалния договор и по линия на УНИЦЕФ. Тя е представител на УНИЦЕФ и консултант в България. Марина, слушаме те. Благодаря за създадената възможност и визитката. Наистина се надявам някой от питлите да ги редуцирам и да ги поставим във времето, защото излиза, че работя 24-7 за няколко организации на време, но което практически съм се опитала и съм доказала в себе си, че аз поне не го умея. Но наистина в лицето на Българска стопанска камера винаги съм срещала изключително лоялен, мащабен, етичен и така, така стратегически мислещ партньор, за което пък аз обратно на всичко, което изказвам до сега, съм много благодарна. Защото темата за корпоративната отговорност не винаги е била толкова търсена и интересна в България, както в момента. Нито в България, нито в Европа, нито в света. Така че всъщност партньорите се познават поради факта, че и в едните времена, и в другите, те знаят истинската стойност и важност на дадените теми и се умяват да намерят начини, дали доброволно, дали тук там е заплатено, най-често с риск това да не бъде под никаква форма комерциализирано, но заедно да вървят напред. И всъщност с последните, може би малко над 10 години, наистина мога да твърдя, че инфраструктурата в България ясно съществува по отношение на корпоративната социална отговорност. Това, което видяхме, е усилието на Централната власт, в лицето на Министерството на труда и социалната политика, да се даде подобна нова, ако има такава възможност, инфраструктура и в лицето на социалната икономика и икономика на солидарността, като ясно да имат своето място въобще в нашето общество, в нашата обща икономика. Считам, че сега, ако имам тези няколко минути, аз нямам презентация и не мисля, че бих имал желание, сега слушахме достатъчно конкретни примери на различни типове етически лица, не екземплически организации, които имат своето участие и вземат една от гледните точки. Позволете ми, ако има такава възможност, да направя много ничко кратко обобщение и с няколко акцента за напред, защото аз си мисля, че това, което разказваме за сега, е прекрасно. Не виждам участниците в залата, но в последните няколко години е напълно недостатъчно. И също веднага мога да кажа защо. Защото ние имаме създадени структури, но те не създават резултатите, които някога сме си планирали да постигнем. Имаме хората, но най-често те са 50-60% обичайни представители, които можем да срещнем. Т.е. това са хора отдадени на каузата. Много рядко можем да видим масово, мащабно променяне на аудиторията, при която говорим. Или казано на по-разговорен език, смисъл в нашия собствен долар. Не е ефективно. И на трето място, темата за корпоративната отговорност, темата за устойчивостта и темата за солидарността в икономиката, защото са постоянно променени. Марина, не те чуваме добре. Добре, сега ще се опитам да вляза на вашия екран безкрайно нахално, а може би ето така, дали така е по-добре? Да, сега те чуваме.
Добре, извинете моята техника и съжалявам, че на детето ми е толкова огромно, за доста неудобно. Така че всъщност това, за което исках нали, да обърна внимание, че да, те съществуват в България и тази част и тази инфраструктура не е самоцелна част. Тя е част от европейското голямо семейство, от голямото семейство на ООН. Тоест ние имаме ясен излъз отвън и ясен коридор от външни практики, добри, които да привнесем. Чувайки добрите практики, които в момента останалите участници в панела споделиха, очевидно ние знаем как. Или мисля, че стана напълно ясно на всички. Темите, с които отначало започнахме, а именно нали, предизвикателството за това, всъщност търсим хора с различни физически или пък ментални увреждания или други групи рискови, да можем да ги позиционираме на пазара на труда, нали, т.е. да можем да се възползваме от тях като трудова сила и съответно да създадем и възможности за социална реализация и икономическа някаква устойчивост тяхна, не е достатъчно, защото информация наистина има. Може да не е потребителски така лесна за употреба, както примерно на платформата на Волонтайн, но тази информация съществува. За мен даже по някой път е трудно, особено с нововведения закон за предприятията и социалната и солидарната икономика, ние имаме тройно прекриване. Тези субекти би трябвало да направят отчетност към три едновременно съществуващи в Министерство на труда и социалната политика за второстепени разпределители на държавни средства. А което всъщност води до едно административно време и няма защо да се учудва този, който се първо влиза в тематиката, защо имаме само примерно 34 регистрирани субекта социални предприятия официално, а имаме над 150 регистрирани работодатели на хора с увреждания в Агенцията за хора с увреждания и не зная към настоящия момент с прехвърлянето при доставчиците на социални услуги в акция колко ще са всичките, които се прехвърлят, ще са много регистрират там, за да продължат да извършат своята дейност. Така че от слабостите, които имаме, за мен е нали, в силните страни, мисля, че вече ги казах, слабостите, които имаме, едната е недостатъчно хармонизираната такава, да кажа, нормативна уредба, недостатъчно съвременена и взаимодействаща се така, както бихме очаквали като потребители на информация в 21 век и ползватели на обществени услуги. Следващото нещо, което за мен е изключително важно, е популяризирането на тази марка, на това какво означава нещо произведено от социални предприятия. Разбира се, Министерството има някакъв в политиката си и в стратегията си за насърчаване развитието на социалната икономика, има заложена такава марка. Тя съществува, тя е една от ползите, които може да се случват и нали, да се възползват регистрираните там социални предприятия, но тази марка на пазара няма никаква валидна стойност. Тя е абсолютно неразпознаваема. Тоест, ние няма как като потребители от гледна точка на от гледна точка на наистина на обичайните потребители, физически или юридически лица, да имаме възможността ясно да разберем, че правим добро, когато го правим. Освен ако това не е кампанийно, а освен ако това не е маркетинг свързан с кауза, много рядко се използва съществуващия правен режим спрямо онзи, който видим на пазара като такъв. Също е слабост, върху която е добре да помислим и вярвам, че само най-посветените за момента, нали, търсещи тази информация активно, могат да ясно да се използват от нея. Третата нещо, което все още ми се струва предизвикателство и в което трябва да продължим да работим, е ясно концентрирано върху факта, че темата за разнообразието, особено от колегите от областта на управление на човешките ресурси, ние ясно виждаме как обичайните работодатели се отварят към различни видови групи, т.е. не само у нези, които ясно са тръгнали да търсят, а напротив, търси се разнообразие, търси се насърчаване на включването, дали от гледна точка на възраст, дали от гледна точка на пол, или от гледна точка на етническа принадлежност или някакъв тип друг риск, включително хора с физически или ментални увреждания. Но това, което все още не виждам ясно застъпено, а оттам трябва да се тръгне, защото говорим за опазване на правата на човека. Дали, и го казвам не заради друго, а поради факта, че в това, което ще насърчая след малко като бъдещи тенденции, това е абсолютно задължително. Тоест, ние трябва да работим едновременно не само за създаване на такава достъпна среда, която мисля, че
все повече и повече се търси. Но от гледна точка на включването на хората, защото нали, си даваме ясно представа, че официалните предприятия са само спирка. Хората в рискова група, през която те да минат, за да могат да отидат на обичайната, дали пазарна среда като предприемачи, дали трудова среда като обичайни работодатели, защото това е тяхната основна роля. Тяхната основна роля е да създават онова звено, в което ти малко дамата представител от индустриална зона практика каза, ние не знам къде да намерим тези хора. И в социалните предприятия, едно от мястото, където хората наистина се приучават към тези трудови навици, към тези особености на работната среда, към тези евентуални умения, които би трябвало да могат да ползват професионално, за да може да излязат от нея, защото тя е доста защитена, и да отидат на обичайния трудов пазар. И не на последно нали, място, което за мен вече мисля, че трябва да излезем от това крайно време и съжалявам, че го казвам, защото наистина има много добри примери и практики. Социалната отговорност, отговорността към обществото е ясно монетизирана, ясно води до възвръщаемост, включително икономическа на компанията, на бизнеса като такъв. И ние като представители, аз просто по някой път наистина изпадам в една такава, може би, странична роля, но наистина много отдавна работя и с социалните предприятия, и като социален предприемач, и с компаниите в областта на корпоративната отговорност и обществените лидери. Така че се чувам и от двете страни, нали, в някаква форма се чуди, по някой път казвам ние, по някой път вие. Защото за нас е изключително важно да знаем, че тук не говорим за благотворителност. И просто ние не продаваме едни хубави топки, едни хубави картички по един прекрасен повод, по повод някакъв благотворителен базар. Това не е социална икономика и тя не би могла да докара, както писахме, както бяха планирали колегите, а от публичната власт, един или два или мисля, че даже бяха 3% от брутния вътрешен продукт за 2022 година от предприятията социалната солидарната икономика. Това няма как да се получи с такъв хипотикови услуги и продукти, нито пък под формата на непазарна среда. Защото един благотворителен базар е нищо друго, всичко друго, но не е пазарна среда. Където ти се бориш да откритиш продукт, който се търси обичайно на пазара, съответно има необходимото качество, има необходимите ясни пазарни предимства, така че може да бъде спечелен и да бъде закупен от всеки обичайен потребител, без значение каква е тяхната система. Това е основна задача според мен при социалните предприятия, както и обратно, нали, онова, което Надя сподели малко по-рано, извинявай, че споделям фамилията ти, се обръщам така, но просто много един се познаване. Работата и партньорството между Контър Бобо, Маритинство 3 и Тих Труд Стара Загора е абсолютно обичайно. Нали, това е така, трябва да се работи. Това е истината, за която ние търсим, защото тук имаме ясни конкурентни предимства на екипа, който работи спрямо средата, в която тя трябва да бъде положен този труд. Така че такъв тип партньорство може само да скалира, имам достатъчно много тестове, нали, имаме възможност за реализация на дейностите на това предприятие. Всяко едно социално предприятие, което не винаги трябва да бъде специализирано, има възможността да търси такъв тип продукти, а не да се концентрира само върху такива продукти. И защо съм оптимист? Нали, когато поставям толкова висока летва, защото някой се излъчих, че изведнъж аз искам да кажа и да умалуважа до сегашните ми постижения. Напротив, считам, че се справяме доколкото сме се справили при условията и контекста, в който сме се развивали. Но вече просто е много важно да се дадем сметка, че ние се намираме в тотално различен контекст. В контекст 2021 година означава само 9 години до постигане на глобалните цели за устойчив растеж и какво не е приело още 2015 година. Само 10 години, даже 9, до постигане на целите на Европейския зелен пакт, които са политически решения. Имаме само 8 години за реализация на новата бюджетна рамка и още 3 само, нали, паралелно вървящи за плана за възстановяване на устойчивост. И това са финансовите решения. Тоест имаме политическа воля, имаме икономически решения, защото финансите са ясно посветени на там. Следващото нещо, което считам, че много ясно се вижда и съм, как да кажа, оптимист, е, че имаме все повече и повече възможности в областта ни, като с професор Денчев, като представители на академичната общност, имаме ясно посвещаване
на много по-голяма част от учените, икономисти, не говорим за учените, свързани с климатичните промени, нали, на учените, икономисти, как да създадат такъв модел на икономика, в който да можем да платим тази сделка. Тоест да имаме възможността да мерим успеха на компаниите, включвайки екологичната и социалната цена, защото това е изключително важно. Това е нещото, по което ние възпитаваме новите поколения менеджери, по което ние формираме новото икономическо мислене. Така че от българска гледна точка имаме добрия пример на Великотърновския университет, добрия пример на Софийския, добрия пример на икономически университет във Варна, Бургаска, свободно се развива много добре, Свещов академията вече. Има ясни дисциплини на някои места, има магистърски програми, понякога даже, както виждаме в Великотърново, имаме бакалавърска програма, която ясно показва социалното предприемачество като реализация на икономически субекти на Бургаската. Силен с потенциал като икономически субект, който донося трите стълба на добавена стойност. И не на последното място, нали, това, което най-боли, но мисля, че се го заслужихме, това са новата нормативна уредба, която се сипва за нас, за да може да структурира всичко това, т.е. вече не сме на нивото ако пазара, когато пазара реши, ако пазара разбира какво решава, защото някакъв път ние не знаем какви решения пазарни цени. А имаме изискването за прозрачност, имаме изискването за отчитане от гледна точка на капитал в пазари, имаме изискване, нали, за отчетност на предвид, нали, за включването на нефинансовата информация в това дейността на компанията. Имаме ясното задължение за правене на аудити по веригата за доставка за спазване на правата на човека. Така че щем не щем икономиката, която до сега беше бутикова и ние изнасяме такъв панел, като, нали, в такъв момент участваме, тя ще бъде мейнстрим икономика поне за следващите 10 години. И ако обичайния бизнес и обичайния работодател не чува тези неща сега, ще започне да ги чува след 3-4-5 години. А пък обикновено на пазара знаем, че колкото по-бързо чуваме, толкова повече имаме конкурентното предимство, защото това е едно от най-големите, според мен, така, надежди на целия свят бизнеса да види истински предприемачески, истински икономически интерес в новите модели икономика, които съществуват или което ние въвеждаме в някакъв път изменение си. Благодаря, надявам се, че не съм отнела времето на дискусията. Благодаря ти, Марина. Беше много интересно да чуем и твоя опит, твоята гледна точка. Аз лично не мога да оспорвам нищо от това, което ти каза. Инвестицията в социална икономика, според мен, е най-печелившата инвестиция, защото колкото и технологично да се обновяваме, колкото и да се трансформираме, каквито и съоръжения, машини, изкуствен интелект да навлизат все повече в работните процеси, никой не може ментално да замени човека и инвестицията в него е най-бързо възвръщаемата. Сега ще дам възможност и на другия джентълмен на тази сцена, господин Александър Стоичков, да ни представи Балканския онлайн панаир, на който той е основател. Признавам си, че разузнаването не можа да ми даде много повече данни за тази иновативна платформа. Така че с голям интерес очаквам какво ще ни каже господин Стоичков. Благодаря. Чувам ли се добре? Първо да попитам. Много благодаря за поканата. Благодаря на всички, които сте тук сега. Благодаря за възможността, че ние именно от Balkan Fair Online в момента организираме панира, изцяло онлайн панира и всички участници са вътре. В различни щандове, в три палати, имаме участници от 5 континента. И много интересно, преди няколко дена ми казаха, че искат да говоря тук на форума съответно, защото това, което правиме с Balkan Fair Online е точно, въпреки че аз не го назовавах така до момента, защото аз просто правя бизнес, просто вървя напред и го правя по моя си начин, в моята глава, както е, както аз си го представям, защото аз се занимавам от 15 години с частен бизнес, аз съм на 36 години, от малък започнах да се занимавам, така го усетих, така го чувствам.
И реших да стартирам един много интересен проект, който имам презентация, ако може да ми дадете презентера оттам. И ще ви разкажа една история. Тази презентация направих буквално преди около 2-3 часа. Тъй, че се извинявам за подготовката, но основната ни цел е да се проведе по най-добрия начин самия онлайн панаир. Защото все пак това е една огромна отговорност и искам и съм изключително щастлив, че в момента сме на 9-ти Европейски форум за социално предприемачество. Благодаря, че са ни избраха да сме съорганизатори и изпълнители изцяло на онлайн частта с онлайн панаир. Нещо толкова иновативно, което стартира точно преди 12 месеца. Реално съвпадна с датата на Европейския форум за социално предприемачество. Аз мога да говоря съответно за предприемачеството и за социалната корпоративна отговорност. Въпреки, че не ги назовавах до сега по такъв начин. Просто съм го правил. Така, ще започна с историята и накрая ще дам някои предложения. Няма да бъда дълго, няма да говоря дълго. Тази история започна преди 12 месеца и се случи по време на COVID, в който още сме. Какво беше преди една година, година и половина, беше следната ситуация. Всичко беше стресирано, най-добрите експерти в маркетинг, в продажби, те не знаеха какво се случва реално, те не знаеха какво да направят като действие. Всеки чакаше, всеки чакаше нещо да стане. Ма дай да изчакаме нещо да се случи, ма нека видим какви са тенденциите, нещо там да стане. Това не го няма в предприемачеството. Предприемачество е предприемам действия. Това не е предприемачество да чакаш и да държавата ти даде помощ или нещо от своята ситуация. Да свърши. И света да свърши. Тя държавата в такава стресова ситуация, тя не знае какво да прави, което е нормално. Нито една държава не беше подготвена за това нещо. И тогава беше една интересна ситуация, защото аз няколко години бях в България и реших да се върна в България. Съответно. И ме хвана точно самата пандемия. И аз си бях, дори прекарах част от пандемията на вилата си. Моята вила, до София имам вила близко. Фактически всичко започна от тук. От Балкан. Оттам дойде името Балкан Fair Online. Самата идея пък се организира, буквално ми се изписа в главата, на база опита през тези 15 години, за които говоря, които правя бизнес. Опита ми е свързан с продажби, с изграждане, с измислене на системи, с правене всеки път от нищо нещо, защото така се е налагало. Не съм имал финансиране или нещо от сорта по пътя си, въпреки че имам успехи в всяко едно начинание, с което съм занимавал. И имам голям опит с панаирите, с ходенето на панаири, фактически като изложител с моя бизнес. И включително в Пловдив, това ми е едно от любимите места, като панир, тук съм бил 6 пъти като изложител в Пловдивския панир. И съм имал много добри резултати, фактически, по време на панирите. И винаги съм се чудил защо другите фирми, понеже съм ги наблюдавал какво правят, нямат много добри резултати. Често съм си говорил с други хора от бизнеса и те винаги казват, че примерно панира им е виновен. Че няма хора, че не знам си какво било. А в същото време, когато аз съм бил на панирите, през тези години, като съм ходил. Отделно съм ходил като посетител много пъти. И в чужбина. И аз съм виждал следното нещо. Обикарам щандовете и виждам масово хора, които пият кафе и уиски. Хора, които си гледат в телефоните, хора, които се снимат по щандовете. И това са търговците, това са менеджерите. И после собственика на дадения бизнес, той гледа резултатите. Какви са резултатите? Никакви. И оттам цялата индустрия слиза надолу. Не е виновен съответно организатора на панаира, не е виновен някой друг, а просто те дори самите те не са виновни, които са на щандовете. А ние просто трябва да имаме една система, как да имаме една панаирна култура. Как да се представяме в България, как да ходим на международни участия. Има фирми, които са супер подготвени, правят чудеса. Защото
реално това е място, в което може да създадеш уникални контакти. Обаче как ще създадеш уникални контакти, ако ти си седиш там някъде във ъгъла и си пиеш уиски? С извинения за израз, но това са фактите. Аз обичам да говоря с факти. И точно така, реално ми, това цялото нещо ми беше в главата. Този опит, тези събития, които съм ходил. И в същото време, пък последните години се занимавах с онлайн маркетинг, с намиране на лидове, потенциални клиенти, по много интересен начин. Реално въведох продажбите, които са физическите, от срещите, които са един срещу друг, face-to-face с хора, по същия начин може да продаш и онлайн. И докато бях там, на тази хубава гледка, ми дойде идеята, буквално, защото исках нещо да направя, да помогна по някакъв начин, защото да направя бизнес, който да подпомогне. С кой да помогне? В момента всички са били уязвими, всички сектори, и да направя онлайн панир. Онлайн панир, който разделя... Без фармацевтика. Моля? Без фармацевтика. За сега. Тогава, да. Тук. Така, и фактически панира, идеята е следната. Да работи абсолютно като всеки един друг панир, физически, но да изцяло онлайн. Пак да е със срок, една седмица, да бъдат представени всяка фирма кратко и ясно. Нещо, което много разбрах, че повечето не знаят какво означава кратко и ясно представяне. Но и това трябва да работим и там. И фактически, да, в рамките на една седмица един човек да влезе, да разгледа фирма, да се свържи директно с нея, да има панирни оферти и всичко да е по този начин. Да бъде по-бюджетно съответно и да се даде възможност да изпъкнат. Имаме толкова невероятни търговци, толкова невероятни фирми в България, от всичките индустрии, имаме толкова невероятни хора във всеки сектор, а и в същото време от Балканите и от Европа. И тези хора просто трябва да бъдат показвани, но трябва да бъдат показвани по правилен начин. И те самите трябва да се научат да бъдат показвани. И така, така стартира идеята. Balkan Fair Online. Купих домейна и се започна всичко. Буквално беше от днес, утре стартираш. Това означава предприемачество. Днес взимаш идеята, утре стартираш. Не мислиш, не разсъждаваш 6 месеца, 12 години, 10 години, да се консултираш с 150 човека. Това не съществува, това не е предприемачество. Това е някаква, не знам как да го кажа. Няма да се, да се изразявам. Така, и така започна всичко. И нека мина по същество за тази история. Започнахме, съответно, и първият панир беше този, който бях, първият панир беше този, който реално бях най-запознат в строителство, в индустрия, в обзавеждане, в този сектор аз имам най-голям, имам голям опит там. Фактически имам различни лицензии от Германия и т.н. по темата. Но това е друга тема. Така. И стартирах с панир, който е за строителство и обзавеждане. Съответно. Той трябваше да стартира на 28-ми, но поради технически причини стартира на 29-ти. И затова казвам, че съвпада с датата на форума, на Европейския форум за социално предприемачество. Беше една седмица. Много беше интересно, че аз реално се свързах с... Аз избирах с кои компании да се свърша. Не беше пусната реклама. А просто исках да стане по моя си начин. И да бъдат канени много фирми, за да може да се измисли модела. Защото ако се допусна грешки, да е с малко фирми. Не с много. Естествено всички бяха предупредени, че това е ново, стартираме го днеска за утре буквално. И започнах да звъна, да се свързвам с различни фирми, разказах им за какво става дума, разказах им, че всичко сега се прави, разказах им за целта, всичко това нещо, ма точно, искрено и лично, без нито един търговски елемент. Не е там за големите работи, за чудеса. В бизнеса трябва да се говори искрено и лично, не да си говориме маркетингови глупости. С извинения се израз. И така. И включиха се около 20 фирми на първия панир. Напълно достатъчно да се разбере дали работи. Стартира, имахме там някои технически проблеми първия ден, но всичко стартира. Нали, това е нещо, което не е правено. Стартираха реклами и други неща. Имаше много такива сложни работи, които трябваше да преминавам през тях. Много се радвам, че се случиха на първия, за да мога да добия представа как се правят нещата. И се случи следното нещо. Достигнахме през социалните мрежи
до 240 000 души. Хората се чудеха какво е това. То беше толкова ново, че ние реално трябва да правим пионери, нова индустрия, какво е това. Но най-интересното, че имаше при няколко участника много добри резултати. На втория ден от панаира ми звъни конкретно участник, който ми каза, не знам какво се случва, но вече имам няколко продажби. Фактически те директно се свързват с него и си бяха купили машини, които са изключително скъпи машини. Това естествено беше голямо щастие, защото това веднага показва, че работи. Щом при един работи, този модел, който е при него, веднага ще бъде мултиплициран и ще може да го надградим при всички останали. Фактически, дори при другите не е имало резултати, щом един е работил, там се вижда веднага успешния модел. Естествено го взехме успешния модел и после го дадохме на всички участници като препоръки. Защо онази фирма имаше толкова добри резултати, а друга имаха само гледаемост? То беше доста видимо, защо между другото. Имаше ключови моменти, които бяха изпъкващи просто, или поне в моята глава. И така, това беше първия панир. Той премина, беше унищожително трудно да го изпълна физически. Трябваше после, около 2 дни съм спал след това. Но се случи. Като, само да отбележа нещо. Това е изцяло частен проект. С много малка инвестиция, само на база исках да си направя като експеримент, на база само предприемачески ходове, само на база различни похвати, различни директности и само действия. Действия и т.н. Така. Което означава, че не е стартирано с някакво огромен бюджет. Така, това е първи панир. Продължаваме натам. По някакъв начин, но не случайно, защото тази дума не употребявам, се случи следната ситуация, че ето, да, само се извинявам, тук пропуснах един важен кадър, който аз никога не говоря за него, между другото. И ми се сърдат някои хора. Реално, заложи от самото начало в бизнес плана да се заделя процент от участието на всички фирми за закупуване на дървета, които да засаждаме в България. Като това никъде не го афишираме по никакъв начин, за което много хора ми казват, че е грешно. И сега го сложих в презентацията. Другото, което сложих в презентацията, е, че решихме да даваме грамота на всеки участник в наш панир. Грамотата е за това, че след негово участие, което в негова полза все пак, търговска полза, а ние от нашата печалба сме заделили процент, но по някакъв начин сме го направили отговорен, съпричастен към това нещо, за което ние сега в есента на тази година ще няколко хиляди дървета ще засадим. В смисъл ще спонсорираме да бъдат засадени. И по този начин ние решихме да дадем грамота на всеки участник, който участва. Като идеята е да го направим модерно при тях. При тях, въпреки че той има такива каузи, за които ние ги подкрепяме и фактически с тях дори работиме, но става дума да го направим още по-модерно. Да почне да се замислят, че могат е така, всяка фирма може нещо да заделя, но да го заделя умно. Да го заделя умно и да го заделя с перспектива. Това е една огромна перспектива, все пак в изключително замърсен свят живеем и тепърва ще става. Продължавам натам. Тръгнах да разказвам за следващия ни панир. Панир номер 2. Една среща, един разговор и се случи следното нещо. Изведнъж с втория панер се появихме в една част от България, която аз не я познавах. Организацията НФРИ, това е Национална федерация на работодатели на хора с увреждания, миналата година имаха 20 годишнина на 11 ноември съответно. И те трябваше да имат панир. Техният панир обаче пропадна заради цялата ситуация, в която се намираме. И по някакъв начин се свързаха с нас, по-точно, толкова странно беше цялата ситуация. Аз разбирам, че му отпаднал панира. Изведнъж аз поделям на човек, който работи при тях, който аз не знаех, че дори работи при тях, че в момента организирам онлайн панир. И така стана, организирахме една среща, разказахме каква е концепцията, какво се случва. Направихме огромен реверанс, говоря в цената, фактически за да подкрепиме изцяло това, което
правят, цялата тази кауза фактически да бъдат показани тези предприятия. И направихме онлайн панер, който решихме да го кръстиме работодатели с големи сърца. И вътре участваха фирми, които са предприятия, трудови кооперации, по-точно, нали съм, че много с тези термини, както казах, не съм много добър. И тези предприятия фактически да участват в панира. Аз видях огромен потенциал сред тях. Толкова огромен потенциал видях там, че направо ми стана леле какво има в България. Аз не знам за него. И в същото време видях едно друго нещо, че към тези хора се обръщат едва ли не със съжаление. А то там трябва да се обръщаш само с уважение. Направихме панера, мина много добре. За кратко време, въпреки че те нямаха хубави материали, не бяха подготвени чисто маркетингови с снимки, защото ние сме изцяло зависими от това нещо. Имаше доста добри, при някои крайно така впечатляващи резултати. Но един огромен опит за всички. Мина този панир. Продължаваме натам. След това аз вече планирам следващи панири. Но цялото нещо, което ви разказвам сега, е история, което означава, че целта е да вървиме напред. Фактически, защото сме били в ситуация в миналата година, в която ние не знаем какво се случва, маркетингът е различен, всичко е различно. И затова трябва просто от практични моменти на база опит, на база нюх, да взимаме решения. И тогава дойде декември месец и направихме нещо доста интересно. Ще ви кажа как стана. 10 декември аз гледам телевизия, нещо, което рядко правя, между другото. Не случайно. И за пореден път се говори за раздаване на пари, за милиони и т.н. в бизнеса. Нещо, което аз никога не ми се е случило и не искам, може би не желая да ми се случва. Не ставам зависим. А в същото време това, което знам и виждам от приятели, от хора, които се занимават с бизнес, че те реално не работят. Тези хора не искат някой да им даде пари, те искат да им се даде възможност да работят. И фактически тогава се чудех как да помогна, какво да направя, нещо трябва да измисля и ми дойде идеята да направя коледен онлайн панир. Идеята дойде на 10-ти. В същия ден аз дори направих това, което виждате. И го качих, публикувах го и започнах да се свързвам с различни хора, с различни фирми, които не познавах. Пишех им дори през Фейсбук, правих непрекъснато действия. За 3 дни се включиха 60 фирми. За 3 дни. 60 фирми. Обявихме дата 18 декември. 10 декември идеята, 18 декември стартираме. 60 участника. Всеки изпрати материали, фактически да качат по една. Идеята ми беше да качат по една оферта, като това цялото нещо ще бъде направено безплатно. Цялото нещо. Просто така исках да го направя. Качихме го и стартирахме на 18-ти. Това вече, което казах на всички участници, като участниците бяха следните. От да си купиш чувал с картофи, до да си купиш най-хубавата рокля от дизайнер на годината от България. Такъв беше коледния панир. 60 участника. Бюджета, който имахме за реклама, беше аз дадох едни 200 лева и им казах на всички да се публикуват в социалните мрежи. Не сме свързали с телевизии, радиа и там каквото и да търсиме сензации или каквото и да. Стигнахме до 130 000 души по този начин. Как стана? Просто всеки направи по-малко. Това така стана. Нещо абсолютно нормално, когато работят хора фактически заедно. Така, коледният панир беше много успешен, особено за кратката организация, особено за липсата на бюджетите нататък. Интересното, което се случи тук, съответно, е, че аз после си дадох сметка ми, добре да ние ако направим хубава организация, ако имаме хубав бюджет, ние ще направим чудеса. И така, продължавам там. След това се появи следващия ми панир, който е мода и красота. Естествено, че трябва и за дамите да има нещо. Няма как. Беше доста интересен и тогава имаше много, много хубави участници, включително топ брандове, като само да вметна нещо. Интересното е, че аз винаги избирах участници, които са български производители. Масово бяха такива. 80% винаги бяха такива. Просто така исках.
защото те имаха най-голяма нужда, в когато сме в такава ситуация. И в случая, дори в този панир, пак беше следното. Пак беше така. Това, което аз забелязах обаче, достигнахме до много хора, пак за една седмица, и това, което забелязах, ми направи впечатление, че заради цялата стресова ситуация, че беше затворено всичко тогава, тогава пак бяха затворени ресторанти, кина, там всичките неща, събития, хората не си купуваха дрехи. Хората разглеждаха, ние това виждахме, те разглеждаха, но не се стигаше до действие. И тук веднага ми светка една лампа, която някакси хората, някакси все едно всички живеят в някакви различни светове. И тя е следната, примерно. Като дадена индустрия е затворена, да си мислят, че всичко е точно, а тяхната не е затворена. Примерно, когато ресторантьорите са затворени, се случва следното, ми те за ресторант, примерно ние се занимаваме с някакъв друг бизнес, ами те са затворени и това не е проблем за нас. Огромен проблем за всички, защото кой зарежда ресторантите с храна, кой произвежда дрехи за персонала, хората, които ходят в тези заведения, ми те не си ли купуват, жените не си ли купуват дрехи специално да отидат на ресторант или на събитие. Всичко е вързано. Всички до един сме вързани, както ДНК-то ни. Всичко е вързано. И продължавам натам. И докато минахме през целия този път, дойде панир номер 5. И ето тук вече стана интересно. Панир номер 5 беше следния. Спорт и здраве. Цялата идея е спортен панир, фирми за спорт, фирми за здравословна храна, екипировки, бази и т.н. Стандартен панир. Но нещо ми липсваше, нещо не ми харесваше. Стига с тези стандартни неща, толкова нестандартен свят живеем. И реших, по-точно не го реших, бях на една вечеря, както казах, история, разказвам, това не е презентация. Бях на една вечеря, на която там имаше много хубави хора, но интересни, не ги познавах, повечето. И стана следното нещо. С един от хората, който седеше до мен, се заговорихме така доста и накрая той ми зададе въпрос. Ти с какво се занимаваш? И аз казах, направих първия балкански онлайн панир. И той ме погледна странно, защото какво е това с балкански онлайн панир, от качена работа. И аз му обясних, нали, накратко, и че скоро ще имам за спорта панир след 40 дена. И той ми каза, ма ти знаеш ли, че аз съм шеф на федерацията по триатлон. И аз казах, не, откъде да знам. И тогава си поговорихме с него. Той ми разказа за ключови неща от кухнята. За съжаление, тези хора винаги казват за проблемите. Те повече така говорят. Все за проблемите говорим. Той ми разказаха за всички проблеми, как няма публичност, няма това, няма това и т.н. И аз му казах, искаш ли да те покана на този панир да говориш като говорител. Ще пуснем зум и ще говориш така. И след това се случи следното нещо. Аз се тръгнах, на другия ден се събудих и ми дойде идеята да подпомогнем всички спортни клубове в България. Как ще го направим? Ще им дадем публичност. Спорта няма публичност, това са фактите. И това действително са фактите. И реално, както казах, пъзела е такъв. Фирми от индустрията спорт и здраве и фактически онлайн посетители. Това е стандартен панир. И изведнъж ние добавихме спортни клубове. И какво се случи? Случи се следното нещо. Фирмите от индустрията, те имат нужда фактически от да бъдат в комуникация с спортните клубове. В същото време и посетителите онлайн, които да влезат. Спортните клубове, пък в същото време, те нямат публичност. Ако ги питате всичките, ще разберете, че спортовете в България ходят, спечелят медали, фехтовки, с какви ли не спортове, и те никой не ги отразява. И ние фактически направихме профили на всичките спортни клубове по време на панир с тяхно дигитално представяне. Вътре с видеята, с тяхните постижения и с нещо много ключово. Вътре пише един родител, като влезе да си избере спорт, да разгледа какви спортове има в България, къде се намират и да отиде и да види какви възрастови групи има за децата. И ето по този начин ние решихме да дадем публично със спорта.
и в същото време да го съберем с бизнеса, защото те винаги трябва да бъдат събрани. Спорта и бизнеса. Да бъдат заедно. И това, което направихме, че добавихме и още един елемент. Поканихме гости, понеже аз имам различни познати, приятели и т.н. в България и чужбина, които са... Поканихме гости съответно, които дадат ноу-хау от Холандия, от други държави. И съответно идеята беше такава, че всички да бъдат свързани. И това беше фактически панира за спорт. След това направихме панир за строителство и обзавеждане, в който съответно ние добавихме не само фирми от строителството и обзавеждане, а направихме и онлайн фактически изложба, която поканихме занаячи и творци. Тя ги поканихме да участват безплатно, за да имаме публичност. Включиха се над 80 занаячи и творци. Интересно е, че ние ги представихме онлайн и имаха дори поръчки от Италия, което беше... Това го направихме безплатно за тях, за занаячиите и творците. След това дойде панира за спорт и здраве отново, втората част, който вече бяхме толкова по-добре подготвени, имахме много повече участници, нашето мото беше да върнем децата на игрищата. И съответно имахме лектори от цял свят, буквално. Бяхме поканили хора от Германия, прямо менеджера на футболисти в Германия, който даде ноу-хау как се правят нещата, как да се свържат български клубове с него, за да може да им даде насоки, какво да правят, как да тези футболисти могат да се включат, да започнат да играят. Много хубави неща каза. В същото време, не знам дали знаете, че българин е треньор в Академията на Арсенал, който също участваше. Той даде това ноу-хау пак на клубовете. Други участници. Беше изключително интересно и това ни беше най-доброто издание до момента за спорт. По време на панира за спорт, това ни беше седмия панир, който свърши преди две седмици. Се свърза с нас фактически съюза на кооперацията, на съюза на трудово-производителните кооперации. За което, честно да ви кажа, аз съм възхитен от тези хора и от тяхната организация и от тяхния професионализъм. И това, че ни се довериха, ни даваха възможност да направим следващият осми панир, който е това, на което в момента присъстваме. И фактически по този начин успяхме да организираме 9-ти Европейски форум за социално предприемачество. В момента има над 80 участника, представени по интересен дигитален начин. И тук искам само точно завършвам, понеже знам, че напреднахме с времето. Аз до сега говорих за пъзъл, фактически. Цялото нещо, което... Целият панир, който... Цялата история е един пъзъл. И фактически Европейския форум, той също е един пъзел. От различни организации, от различни хора. И това, което според мен липсва на този пъзел, са няколко неща. В случая, не знам дали забелязахте на 29-ти, но аз забелязах, че медиите в България не бяха отразили по най-добрия начин самия форум. Нямаше го по телевизията, което беше странно, защото тук имаше изключително качествени хора, президента на България беше тук. И всичко, имаше много журналисти. И беше странно, нали, че не е отразено такова нещо в медиите. И чисто предприемачески вчера ми дойде една идея, която е леко груба, но предприемачески мило ми дойде. На следващия 10-ти форум за социално предприемачество да организираме следното нещо. Открива се форума, има гости, от медиите има представители и някъде по средата да претича един гол мъж в залата. Звучи смешно, съответно, но какво ще видим вечерта?
Днес, по време на 10-ти Европейски форум за социално предприемачество, претича гол мъж в залата. Къде е претичал? По време на 10-тия Европейски форум за социално предприемачество. Това звучи смешно, но не е смешно. И не упреквам медиите по никакъв начин, а упреквам нас самите. Защото това означава, щом не сме отразени, че не сме модерни. Че социалното предприемачество, тази цялата корпоративна отговорност не е модерна и не е направена да е сензация. Точно това всички заедно, ние трябва да работим в тази насока. Не да се оплакваме, не да търсиме причини някъде, ни е виновен някой и т.н. Те самите медии ще дойдат и ще отразят всичко това нещо. Мога ли да се имам думата? Разбира се. Говорим за медии, все пак аз съм човека, направил трек икономическа зона, популярна в целия свят, без да е дадена една стотинка на една медия. Не познавам такъв човек в целия свят, наистина, който да направи нещо подобно. Колкото и да се тупа в гърдите пиар агенции, не знам си какво. Наистина, медиите се интересуват от добрите неща. Колкото и да твърдим, че те обикновено са насочени към това да показват лошото. Има медии, които искат да покажат и добрите примери и това вече се случи. Професор Денчев може да разкаже всъщност как го направих национален герой тези дни. Защото от предишната ни кръгла маса, точно за социалното предприемачество, извадих информация, която пуснах към 2000 имейла на журналисти. Веднага в телевизия Bloomberg беше поканен съответно професор Денчев да разкаже за социалното предприемачество. Ние непрекъснато коментирахме всъщност на предишната кръгла маса, че няма публичност в социалното предприемачество, което липсва добрия пример. С телевизия Bloomberg вече разговарям на тема да направим цяла рубрика, която да е постоянна, именно за социалното предприемачество с добрите примери. Днеска професор Денчев отново беше пак в медиите по Българско национално радио. Пак благодарение на мен, но не само това. Всъщност всички медии отразиха това, което аз написах съответно за социалното предприемачество. Медиите се насреща. Ние трябва да им покажем добрите примери. И всъщност съгласен съм с теб, че наистина липсва публичност в това, което се прави. Ние всички стигнахме до този извод през последната една година. Затова вече усилено работа на тази тема и с първите стъпки, първите позитивни резултати са на лице. Но аз се надявам съвсем скоро време и БНТ да убеда да направим нещо подобно като рубрика, една постоянна рубрика, точно да показва какво се случва в българското общество, защото ние имаме точно конкретни добри практики тук, само български. Не знам дали сте чували за фондация Земята, източник на доходи, но знаете ли, че тя дава и всъщност тя амбицира хората от ромски происход да закупуват и то чрез кредити, чрез заеми, да закупуват земя и да бъдат добри стопани. Над вече 600 такива фамилии в България работят по този начин. Защото няма какво да се лъжим. Следващите години ние основно ще разчитаме на работната ръка на хората от ромски происход. А това е един от начините те да бъдат социално интегрирани. Знаете ли, когато отида в село Чалъкове, където тази фондация е била всъщност много от, мисля, че 200 човека в село Чалъкове бяха, които работят с тази фондация, чрез нея са закупили съответно земя, те ми казаха, ние не сме като ромите от гетата. Ние сме българи. Тези хора имаха собствена земя, те си изкарваха честно прехраната и те не се считат за роми, те се считат за българи. И казват, моля ви се, не поставяте знак за равенство между нас и ромите от гетата. Виждате ли как вече по друг начин разсъждават тези общности, когато сами си изкарват прехраната и са доволни от това, което правят. Та, иска да ви кажа, че вече трябва да наблегнем наистина на повече медийно представени. Медиите са насреща. Просто ние трябва да им дадем примерите. И някой трябва да го направи. А и може би всички, които имат вече добрия пример, трябва да го пренасят на другите да учим. Не говорим само за хората, които са в нужда, а и самите ние като предприемачи взаимно да се обучаваме, за да
научим хората да умеят да ловят риба, а не да им даваме трите риби и петте хляба. Тогава мисля, че ще има синергия и заедно ще успеем. Добрия опит и лошия опит са нещо много хубаво. Но добрия опит, когато е споделен, много по-бързо дава по-силна енергия. Винаги съм го твърдяла това, затова винаги показвам добрия пример. Всъщност западните медии казват, че аз съм най-добрия промотор на България, защото винаги показвам добрия пример. След като швейцарската национална телевизия накара два пъти да снима тук в България в рамките на месец, те казаха, ти си луда. Швейцар, обикновено разказваме за какво лошо се е случило в България. Но сега показаха в рамките на месец два позитивни примера. Затова винаги смятам, че доброто побеждава, доброто трябва да се следва, но трябва да се показва и да ни остава анонимно. Има един закон за електронните медии, който аз трябва един ден да оборя, ще го направя и това нещо, който електронните медии, примерно, е забранено да казват имената на фирмите, които правят нещо добро. Ако една фирма, примерно, стане трудова злополука, може електронната медия, електронна медия говори радио и телевизия, да каже името на фирмата, където е станала трудова злополука. Но ако една фирма е направила нещо много добро за обществото, не, нейното име не може да се каже. Е, как тогава да следваме добрия пример, след като със закони забранява добрия пример да има своето лице и име? Аз само лошия пример, всъщност не остава анонимен, той има лице и име. Това също е много важно за възпитанието на обществото. Но живот и здраве ще осъда държавата и в този аспект, надявам се, скоро време. То всъщност няма забрана в закона за радиото и телевизията. Не, не, тя не е, не е императивна, има дори решение на СЕМ, което обаче представителите на медиите го тълкуват по изгодния за тях начин. Предоставили сме текст на по-предишното Народно събрание. За съжаление, може да стане факт за това, че то не успява в мандата си да го разгледа, в който искаме изрична промяна в закона за радиото и телевизията. Браво. И за обществените медии, в които да се отделят случаите, когато има действително някакво продуктово позициониране, с случаите, в които една компания прави нещо хубаво. Между другото, ние като общество даже страдаме от това нещо, не просто защото не виждаме тези неща. Примерно с мен е споделял една голяма международна компания, която е тук в България, и които хората казват, това намалява дори рекламните ни бюджети от централата, защото, те казват, не се чуват за вас хубави неща. Те спонсорират национален български отбор с изключителни успехи, но това нито една медия не го отразява. Там няма продукт, да, ами една компания, ако не покаже името си, нали, така че действаме в тази посока. Надявам се в новата... Номер едно е кой е свършил нещо, а те не казват името. Работим в тази посока и се надявам, че в следващото Народно събрание... Се намесвам кампанията, се казва, да извадим успеха от анонимност. Съвместно я правим в други работодателски организации. Каня ви да се включите. От 2018 година още стартирахме тази инициатива. И за да извадим успеха от анонимност, това, което господин Митрев говори, и компанията, за която говорим, е Лидъл България, нали така? За нея ставаше въпрос. Тя е спонсор на Национална отбор по волейбол, на мъжкия национален отбор, но телевизиите, медиите никъде не казаха, че една такава компания отделя един голям ресурс в подкрепа на това ние да се гордеем като българи. Надявам се да успеем. Водихме и разговори с Емил Кошуков, генералния директор на Българска национална телевизия. Предстоят ни с Българско национално радио и с всички частни медии, но настояваме и за законодателна промяна, в която изрично да има подобен текст. Аз осъзнавам, че доста прескочихме времевите графици. Дали имаме възможност да продължим? Мисля, че темата е интересна за всички, и пък имаме, сега ни предстои да чуем и професор Николай Денков, заместник ръководител на катедра бизнес в Брюкселския свободен университет.
за който знам, че социалната политика, социалната икономика, корпоративната социална отговорност са мои страсти, освен и научен интерес. Професор Денчев, заповядайте. Лично благодаря за поканата и за възможността. Както корпоративната социална отговорност, така и социалното предприемачество са близо до сърцето ми. А съвсем накратко ще представя това, което правим, и също така ще кажа, че както за компаниите, така за неправителствените организации, социалните предприемачи и всички, една здрава екосистема е доста важна. И компетенции, които се допълват, са в сърцето на всичко. Така че съединението прави силата, както обичаме да казваме често. И аз така в стила на разказ бих искал да споделя, че всъщност докторатът ми е на тема социална, корпоративна социална отговорност и стратегически менеджмент, който започнах преди точно 20 години и завърших преди 16 в Белгия. Като тогава се запознах с една организация, Международна асоциация за бизнес и общество, която от научна гледна точка е една от най-добрите за корпоративна социална отговорност, създадена от хора като Арчи Карл, Доналд Уд, Том Доналдсън или тези най-добрите, които пишат на темата. И имах щастието тази година да бъда избран и да организирам тяхната конференция. Идеята беше да я организираме на живо в Гент, Белгия, града, в който живея, но пък да, заради COVID организирахме конференцията онлайн, и както предния дискусант обясни, не чакахме нищо, просто организирахме онлайн и се получи хубава конференция от над 200 човека. С организацията има списания и импакт фактор над 5, но както Марина Стефанова, аз съм привърженик на свързване между науката, бизнеса и всякакви други типове организации, защото хартията не разрешава социалните и екологични проблеми на обществото, от не само знанията, но и действието, предприемачеството, активността ги разрешава. Именно затова Центъра за социално предприемачество в Свободния университет на Брюксел, който създадах, е така финансиран или спонсориран от Националната банка, от Euroclear, това е международна компания, лидер на транзакции, те клирват транзакции на международните финансови пазари, и социално предприятие Close the Gap, като именно целта е да се създадат допълващи се компетенции и да се включат хора от бизнеса, хора от неправителствени организации, хора от социалното предприемачество, които се допълват. Целта ни винаги е била да подпомагаме социалните предприемачи, не само да изследваме и да правим наука покрай тях. И в един момент създадахме една платформа, която е краудсорсинг, краудфандинг платформа. Адмирации на Габриела Пресолска от Волонтайм. Тази платформа я създадахме, като от всички дарения само 5% отиват като разход. Това са транзакциите за работата на платформата. Всички останали разходи ги поемаме ние. Като виждам как Волонтайм работи без разходи за никой, затова казвам адмирации.
и платформата изглежда чудесно. Като идеята на такава платформа е, когато се опитваме да помогнем на някой, да не сме ние поредната пречка. В смисъл нашето време, нашите познания или нашите идеи. Предприемачите и аз, когато се опитвам да помагам на студенти предприемачи, на социални предприемачи, обичам да им казвам да не ме слушат, просто да мислят заедно с мен и да се допитват до много други хора. Защото, нали, някой професор ти казва нещо, не е чак толкова важно, важно е какво искаш да направиш и как да го направиш. И един друг пример, който искам да разкажа, е България Импакт. На името си тук написах страницата. Моля ви, посетете я, погледнете я. Идеята на тази страница, която развиваме в сътрудничество с Тракия икономическа зона. Сърдечно благодаря на Катя за помощта, не само за медийното отразяване, но и за контактите с бизнеса, за идеите, за подкрепата, както и на инженер Панчев за неговата визия. Всъщност, за бизнеса е важно социалните и екологичните проблеми да бъдат разрешавани. А социалните предприемачи, те се фокусират върху тях и всъщност контакта между бизнес и социални предприятия не е само доброволчески или някаква кауза с идеална цел. Бизнеса има доста какво да научи от социалните предприемачи и обратно, социалните предприемачи имат доста какво да научат от бизнеса. И тази платформа я развиваме заедно с УНИСЕ, професор Копева и професор Щерев са на лице, Ева Ван Менсъл, може би в залата започва съвместна докторантура между УНИСЕ и Свободния университет в Брюксел. Доктор Георгиев от Националния съюз на трудово-производителните кооперации, сътрудничим си заедно, като идеята е именно да покажем добрите примери, които са в България. В краткия период от една седмица има около 25 такива, но се надявам в близките месеци да стигнем до поне 100-200 примера. Сложили сме около 10 организации, които помагат социални предприемачи. Идеята е, нали, да станат около 50 тези. Ако имате идеи за такива добри примери и за добри организации, които биха могли по един или друг начин да подпомогнат социалните предприемачи, идеята е всички заедно, примерно социалните предприемачи, да видят как други техни колеги работят и добият идеи. В България моето чувство е, че пазар на социалното предприемачество е доста разпокъсан, но пък има доста добри инициативи, просто да се съберат заедно и в един момент да се създаде динамика между тези всички добри примери, каузи и инициативи в подкрепа на социалното предприемачество. Благодаря ви и оставам с удоволствие на разположение. И аз ви благодаря, професор Денчев. Позволете ми сега да дам думата на моята колежка от Българска стопанска камара Гергана Гиздина, която да разкаже малко за това в каква посока Българска стопанска камара се опитва досега да съдейства за това всички тези послания, които тук излъчвахме. Идеята на това да се обърнем към социума, към обществото и да си бъдем взаимно полезни. Как го правим? Как смятаме и за в бъдеще да действаме?
Гери, заповядай. Благодаря. Понеже повечето колеги са с готови продукти, презентации, платформи, когато господин Митрев ме покани да го придружа на този форум и да разкажа за социалната отговорност на камерата като работодателска организация, и аз се замислих сега да извадя графики, статистика, как ние казваме за добрите примери в българския бизнес, как изваждаме успеха от анонимност. И после си кажеш, че личната история е това, което може би ще вдъхнови повече хора и ще покаже, че дори институциите имат сърце. Когато бях първи курс студент по PR в журналистическия факултет, аз нямах никаква представа какво е Българска стопанска камара, като цяло какво представлява една работодателска организация и какъв принос има това джеба в обществото. И тогава се появи настоящата ми настоящия директор на прес-центъра. И това беше първия жив пиар, който аз виждах в живота си. Един човек, с който, нали, можеше да зададеш въпросите и за професията, и за естеството на, на стопанската камара. Дамата отговори всичко, за което беше попитана. На мен ми стана много интересно. И така се поинтересувах за стаж в Българска стопанска камара. Оказва се, че камарата има програма, стажантска програма. И аз може би съм пред вас 9 години след тази стажантска програма като продукт на социалната отговорност на Българска стопанска камара. От тук и извода всъщност колко е важно да се обръща внимание на младите хора, на това те да се образоват през личния пример. През това да знаеш, че един стаж не е просто вкарване в фирмата или в организацията за една или за две седмици. Не е просто разходка, не е просто презентация, а е досег до всеки от хората, които работят там. Благодарение на тези хора ти разбираш с какво се занимават индустриалните зони на България, какво прави един ТЕЦ. И най-хубавото е, че познавам може би 80% от хората, които присъстват днес на форума, благодарение на работата си и не благодарение на проблемите, които сме разисквали заедно, а точно на такива събития, в които сме търсили добрата новина, доброто в българския бизнес. Може би човек трябва да има и личната кауза и личното разбиране какво е добро, защо е важно да се инвестира в него и да се търсят начини. Камарата, може би, е приела като мисия да бъде, въобще да не се подлага под въпрос това дали да се спомене името на фирмата или не, дали тя да бъде член на Българска стопанска камара или не. Важното е да се създава един положителен или по-скоро реалния образ на българския предприемач, на българския бизнес, защото той не е само проблеми. Да, моите колеги са специалисти в различни области. Те се занимават с енергетиката, с повишаването на минималната работна заплата. Но в края на краищата и в камерата, и във всяка организация, и във всяка институция, хората имат душа. Те искат, когато дойде Коледа, когато дойде празник, поне тогава по коридорите да се виждат усмивки. И така няколко години вече наред правим едни конкурси за деца от цялата страна, които рисуват. А с най-добрите картини, които ние награждаваме, благодарение на спонсори български фирми, и не е важността в спонсорството, а в това, че когато те получават наградата, сега ще дам един пример, който седи до мен, Надето от Контур Глобо идва и децата я питат, а какво е това ТЕЦ? И така те, може би, имат един по-различен поглед върху кружката, която свети вечер. Това е важно, защото ние не знаем какво е бъдещето, но то със сигурност е свързано с децата и поколенията, които идват след нас. Затова и една от фундациите, на които Българска стопанска камара помага и от дълги години си партнираме, това е фундация за нашите деца. Всяко трето българско дете е уязвимо дете. И ако ние заедно като общество не помагаме това да не е така, то няма как да се промени. Колкото и да очакваме от държавата или от който и да е, в края на краищата ние сме държавата. Та с всички тези хубави примери може да се запознаете на сайта на Българска стопанска камара.
Благодаря ви за поканата. По принцип съм човек, който стои зад кадър. За втора или трета поредна година мисля, че помагам на колегите от Националния съюз този форум да се случи. Макар и малко тази година използвам случая да ги поздравя, защото мисля, че надминах себе си. А за следващата съм сигурна, че ще направят още по-големи чудеса. Така че благодаря ви. Благодаря ти, Гери. Дали има въпроси от аудиторията и в онлайн пространството и тук в залата? Благодаря за изключително интересната сесия. Благодаря на всички участници. Искам само да прехвърля отново, да върна, ако ми позволите, топката на Александър Стоичков, защото той имаше едно интересно видео. Да, благодаря ви. Аз искам само преди Александър да ни презентира това видео, да кажа какво съм чувал от един от хората, от които съм се учил много в живота, господин Радосвет Радев, който беше председател на Българска стопанска камара до кончината му на 6 август тази година. Той казваше, че ако двама души се срещнат и всеки от тях има по една идея и не я споделят, всеки ще си тръгне с една идея. Но ако двама души с по една идея се срещнат и си споделят идеите, всеки ще си тръгне с две идеи. Иска ми се всички днес да си тръгнем с всичко това, което беше споделено като идеи, да го обмислим и да направим живота на всички ни по-добър. Александър, да видим видеото. Само преди да тръгне видеото, само да кажа, това видео, което сега ще пусна, това е наш аватар, който представи фактически самия онлайн панир. Той беше на 29-ти започна, когато стартира. И това видео е правено специално с самия аватар, който се казва, тя е жена и се казва Майя. Тя ще представи, това е много кратко видеото и фактически е на английски с български субтитри. Това е една от технологиите, с които разполагаме. Ако може колегите да го пуснат от началото с звук. Hello. I am Maya. I've been created by an artificial intelligence to be your hostess. Today, the Fareth Cooperatives and Enterprises in Social Economy steps into entirely new space, which will give us much more opportunities for supporting the social entrepreneurship. Our digital environment will make it possible for an important step towards the global support for the social economy. Here, the roads of social entrepreneurs from across Europe, North, and South America, Africa and Asia are crossing. Together with them we are setting off to a new journey that will take us to another, better world, where we are supporting, respecting and developing each other. A world where we believe our duty is to take care of each other and give more than we take. A world of tomorrow, where every one of us has a future. But let's not waste time. Let's start our journey and it starts with this. Hello. My name is Maya. It is an honor for me to introduce you the 9th European Forum on Social Entrepreneurship. We are already in the online fair, where we can see all the exhibitors. You can select a different language and continue. There are 3 halls in the online fair. The first hall is for cooperatives and enterprises from the social economy of Bulgaria. In the second hall are NGOs organizations from the social economy of Bulgaria. Third hall are located international social enterprises and organizations. Let's enter the first hall now. Here we see different stands with exhibitors. From the entrance button we can take each of them. In each stand we can find out more about each exhibitor, what products and services it offers, as well as contact them directly. Be sure to visit all the palaces. There are many interesting participants from Bulgaria, Italy, Romania, Colombia, USA, Romania, South Korea, Cameroon and others. The best thing about the 9th European Forum on Social Entrepreneurship is that everyone has a big heart. Be sure to visit us. We are waiting for you. www.balkanfair.online. Говори 20 езика, между другото. Страхотно. Принцип много неща. Глухите ще бъде хубаво. Ви ползваме за презентацията.
уважаеми приятели, благодаря на всички за участието ви в тази кръгла маса. Надявам се всички да си тръгнем от тук с повече познания, с повече добър опит и най-вече с повече оптимизъм. Благодаря ви.